Няма да игра. Буджо за първи път в една от тези. Оу! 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 А, оцелявам. Добре, то навънка е тъмно в момента. Има облаци. Тъпото слънце не вземе да си и не се скрие повече, защото трябва да си спусна шторите отново. Какви са тия холежи по слънцето? Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем GTA 5 трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако желаете още епизоди на тази мини игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Какъв цвят си, монстъра? Оле! мой отбор си! Мизерник, мой отбор си! Да, не казах зелен, аз си стихах зелен. И Шугар Дади, той е зелен. Не мога да спра, кихам. Айде да ги бием. Защо след мен? Чакай. Ми, малко да... Нашия... Съм по-сигурен, че ще оцеля първата минута. Чакай. Тук има един, служа, който е АФК. Служа, трябва да се евакуирам. Добре, той го избичихме и двамата. Ти че е получил оселота. Да, убих браво. Убих оселота. Браво и мотора. Не, живей. Държи го това със сръпата. Махам се. И аз се махам. Бягай от тук, че много се навъдиха хора. Да, тук да, стана... Трябва ми помощта ти, веднага. Идвам. Тапанара. Добре, за малко да го убия. Айде! Моля! Не, аз съм с перце кола. Трябва да го сменя веднага. Идем за смяната. Ето и аз отивам. Какво ще ми даде? Оооо, X80! Аз съм с полицейско нещо. Ох, X80 е много леко. Папилата ще го убия. Чакай. Леле. Отборна игра, човек. Най-накрая отборна игра. Let's go! Направо ги разкъртихме тука. Аз това трябва да я сменя, защото е много лека. Аз трябва, бате, целият почервен някой от тапо седем таки хавица. Чакай. Аз мисля да остана с моето. Сентинел! На тебе ти трябва бързо нещо. Как го убих, брат? Ох, помислих, че умря. Ти си издебело. Няма поправка между другото. Има, аз я взех последната просто. Скоро ще се разпалнат. На горният етаж ли са? Да, всички. Добре, качвам. Нашия отбор е с огромно преимущество. Имаме много повече хора. Така, къде е тази поправка? Няма виждам. Ева ми помогни това да го хванем. Чакай, ще взема смяна. Те се бутолясват като... Стрейтър, добре, това е голямо и дебело. Стрейтър е много добре заснул. Ето, тука! Ела! Камиона! Отивам към сините. О, жълт не е го нещо в последния момент. Камиона ще ми чупи обаче колата. Не. Боли ме жълт, помощ. Къде си? От другата ти страна. Тим, зеления замина. Добре, слизам надолу. Умирам. Къде си бе? Горе. Ама аз слязох. Трябва да сменя мамка му. Оф, мотор ми даде. Бягай. Виждам поправка, отивам да я взема. Притисна към смяната, нямаш проблем. Защото съм на 40%. Добре, али взима я ти. Така. Аз ще карам за тебе, докато не ми дойде някоя смяна. Оба. Внимавай. Вече мисля, че ми... Има двама жълти и един червен само. Ето го жълтия! Моя ме уби. По-скоро аз съм убил в моя, няма значение. Добре! Ей, за малко да убия жълтия и нашия заедно, ама... Жълтия ще да умре. Аз не разбирам защо мога като види, че съм се метал. Чакай. Ох, тоя какво прави... Добре, слизам надолу, понеже зоната ще почне. Не знам къде е. Здравей! Браво, той е мъртъв 100%. Поправи се. Много спирачка биеш. Прекалено много. Ела! Кренвиш! Още учено, той не може да... Не. Г!
Гледай го как бяга. Взема това. 5, 4, 3, 2, 1. GG, спечелихме! Айде, мачкай! Let's go! Така, айде, монстър е по същия начин. Кикнах вече 4 пъти в минута сигурно, Васе, не знам какво да правя. Толки хавиците вместо да се подобрят, стават по-зле и по-зле. Тука, двете афа къта. Добре, само едно е. О, даде ми лоша кола. Боц! Той го убих. И другия е мъртъв. Леле, Маршал! Умря! Умря Маршала. Оооо, тука жълтите и червените какво ни направиха? Маршал, се опитвам да го... Оп. Не умря Маршал, буквално се бутал срещу него. Е, значи има друг Маршал. Той го убивам, мъртъв. Беше, червен. А, добре. Мен ми трябва поправка, леле... защото Маршал ме нагази много. Нашия шеша ме изгърби. А... Па, няма да го кача никога. Оле, принч. Така. 3-3-3. Тук се опитахме да го разбием и двамата, този обаче не успяхме. Трябва ми смяна. Леле, Трашмастър! И си траш. Да, аз съм буквално траш. Но мастър! Няма никой зад мен, нали? Добре. Това, в принцип, не могат да ми направят кой знае какво. Ела. А, то пич скочи. Могат да ти направят, повярвай ми, само трябва да получат някакво мощно нещо. Еми трябва, но аз правя смяна и получавам... Оу... Да не го беше сменял. Маймунската блиста. Знаеш какво? Скачам най-отдолу. Тук е по-спокойничко май. Буквално тази блиста има, мисля, че 2 км в час повече топ спид и... Там някакви хипермизерни секунди повече ускорени. Трябва ми смяна. И поправка. Но не виждам такава, ето я смяната. Той е умря. Леле, мотор! Ей, сега вече. Трябва да се възползвам от него и да отида да взема поправка. Ако разбира се намеря такава. Ехо! Ремонтен комплект. Това не ти е задължително, още отиди си смени мотор. Да, ама съм на 20%. Но 80%. Да, 20%. От мотор на мотор. Този нямам поне думи. Е по-бърз. Да, този е бърз. Ми добре, тук ще изчакам, че някакво да направя в случая. Той е синя. Оцеля. Идва червен за теб, бягай. Да, виждам го. Слез да го направо. Оп. Изгаври го. А, виждам поправка. Имаш смяна, ти си смяната по. Да, смяна. Каби. А, ужас. Охо, алтарха мога го бутнеш. Чакай малко. Предпочитам смяна. А, поправка. А. То тъпли, той не видя ли Райдана? Давай, е наш! Той няма да те гони те. Точно мен ще гони, защото аз съм с по-бавна кола. Не е вярно, това го държи. Отиди помогни на твоя, защо бягаш? Чакай, искам да го сменя. А! Красота! Деветар. Аре бе! Кошник! Мачкай го! Охо, още един приятел. Давай, наш! Оп, чипа, айде! До края на света вече имам 4 км. Чакай, то времето ли би битка? А, не, това е последното, няма значение. Сега почва. Монстър, изкара ми акъла, бе, пич! Еми, пич, съжалявам, тази битка по принцип започва по друго време. Оби го това садъра, не рут. Чакай, 20 секунди имаме. Леле, тука стана кълба лък. Наше ли умря? Да удариш това банши, защото... Иначе да, не знам. 8 секунди. Не! О, фак! Това стана много лошо. Нашия! Това успя да ги изнесе. Успя, нали? Не е твоя бъгна, май. Нищо! Добър рунд беше. Накрая много кофти ми падна гумата. Гледай, 3 кила. Мисля, че са повече, но нищо. Оцелях до края, това е важното. Монстър, давай назад направо. Добре. А ти... Оп. Ние сме 9, а другите гледай колко по-малко са. Това ако не го спечелим, срамота. Пич, нашите най-много да си попречат едни на други. Охо, това май ще остана до края с него. Хеликом.
Не, то се промуши, защото да, не знае. Да, това. Да, да. Чакай. Давай наш. Мале как ще умра от мамба. Крал Артур! Това ще видиш една мамба. Чакай, аз съм на другия край вече. Трябва ми нещо по-бързо обаче. Няма нужда помощ, убих го. Добре. Туризмо класик. Файн е, предполагам. Бързичко добре. Изглежда. И нисичко. Пич! Боро има зад мене, защо ме караш до камка, къде си ти? Чакай, чакай, тука гоня един жълт. Помагам на наш. Добре, той го уби, браво. Браво, браво, браво. Смърт. Трябва ми смяна вече. Ти си с туризмо, туризмото е не е много добро за потъне по принцип. Отивам да го махна тогава. Аз идвам да те пазя. Така, споко, в центъра съм. Отзад да ме пазиш. Мотор, ау! Аз търся в момента някой. Помощ, това се гонят ме, гонят ме. Е, аз съм с мотор! Ми! Не ми пука, помогни ми! Чакай, добре, ела, ела! Ще... Не успях. Е, то, те се прецакаха зелените, защото ме гонаха, нека ви. Умря един, а ти жив ли си? Да, жив съм. Добре. Отивам за смяна. Ще сменя колата, защото ми писам това. Да, и аз трябва. Здравей, Артуре, отново. Получи щупиното Ауди, yes. Аз съм с контендър. Добре, с дебел съм. Отивам да блъскам тука, е тия. Ле, няма да игра това нещо, пуснах буст и тондър стир, не ще да умра за малко. Добре, че имаше червена рампа отдолу. Блъснах, леле, как ще да се прецакам. Оп! С това, ако не си направил никакъв буст. Давай, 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 наш! Мръдни вас, е, минавам, засилил съм се. Чакай! Леле, добре! Ама уби нашия. Нашия жив, нашия жив, нашия жив. А, долу ли пад? Оу! Да, да, падна долу. Браво, браво, браво. Така, 6 в 1, в 1, в 1. Давай да ги изнасяме. От другата страна за жълти. Добре, чай, зеления е долу, зеления е долу. Ела за зеления. Нашия го. Не го видя, аха, видя го, отивам. Приятел, къде? А, измъкна ми се, давай. А да си взема кила, аз. Айде, браво. Найс тимворк. Една минута, направо го изнасилваме. А, значи изи. Така ето го. Време е да го шнайна, а падна, падна. И горе е синия последния. Ти само остава. Отивам на другата страна да го гоня. Аз се 49 секунди. Ако трябва да се жертвам. Знаеш кой аз идвам? И аз искам да го. Той е на трансформа обаче. Давай наш! Трансформна. Някой ще трябва да си жертва колата. Охо! Спрях го, спрях го. Добре, идвам. Момчета, не съм готов да ме по този... Охо, ето! Го съсипахме от боя. Взривихме го, взривихме го. Още един удар, маршал! Всички ли ще умираме, всички ли ще умираме? Добре. Бум! Айде! Само това му даза живот. Мисля, че... Пича му направихме... Генгбенг. Ау, с аудито моето съм си. Айде на смяна бързо всички, че... Аз съм с някакво лопелче. А, пинакъл човек, не! Пинакъл. Защо? Да. Не гледай назад. Ще ме убиеш, нали? Мизерник. Все още не. Ще те прощадя за сега. Някак се опитва да ти помогне от твоите. Тапанар! Тапанар! Опа! Аз как да скъся просто. А, Rapid GT? О, не мога, харай, ме убиш. О, чакай, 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 чакай. Не бе, аз нарочно скъсявах. Аз нарочно скъсявах така, но не очаквах да се ударя. Да, именно. Ела тук такси. Това такси няма да ти дойде и ти няма... Оле, как ще убият тия? Да, наистина. Не подценявай този Ван. Ван е много добър. Да, знам. Пак да, пинака, брат! Смени хубавото на кофте. Мале, за малко да не го скоча. А, убих го? Не. Вич, това е дрифт. Убих го? Остави да няма убиеш. А, вече, може да се падна една от най-лошите неща, които може да вземе. Кога да направя? Ма никога не казвай никога. Тук долу какво правят? Или това е горе? Не, долу е. Добре, смяна. А, бъфало! Супер. Слез долу и ги чамби. Слизам. Те са още надолу. То няма по-надолу. Има, има, е тука са. Василе, глупов ли си? Те са нагоре били. Стрелката е за нагоре, не за надолу. Оу, аз няма виждам. Чай, малко се заблях, да. Моя грешка. Оле, този дебеля. Първото падна от другата страна, скочи, скочи. Къде бе? От другата страна, другата част на трасето. Там има враг. Не тази част, лек, няма значение. И тук има враг. А той е с лесна кола за убиване, давай, шибай го. Чакай, че е падна надолу. Ева,
Красавец! Стиска, стиска, си скочи! Без страх ме! Без страх ме, вик. Не си хабил за ремонтен комплект. Ремонтен комплект, говори се едно лот ми играе. Гири го бе! Ще бягаш ли? Ми ще бягат, а той какво може да прави друго? О, пред тебе, пред тебе армия! Да, видях! Чакай! Малко така. Та армия е доста сериозна. Знаеш какво? Айде влизай им да помагаш на твоя. Какъв мой бе, пич? Ни стана е с повече сцепление от тебе, по-добре. Да, виждам, че е по-добре. Аааа! Е, вече съм по-зле. Доста по-зле. Ремонтен комплект тук. Пак каза ремонтен комплект. Чакай, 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 чакай! Има двама от нас, те! Долу има много хора! Знам, трябва ми смяна обаче! Няма да се смени, то ще ги скъсаш. Ето ти смяната на още по-зле. Аз трябва да се пазя. Охохохохохохо! Това ще е забавно за гледане. Трябва да се пазя! Не! Помощ! О, по-зле. Той ще смени моторе, моторе, моторе. И какво като е мотор? Той пак ще ме изгърби. Пич, моля се. Пич, моля да се разкари се. Къде е центъра? Ай, там. Да, там. Трябва да смениш бързо. Една секунда. Няма. Браво, Васе. Не успях да сменя. Но го убих някак си, не знам как. Слез долу направо да чакаш, няма смисъл да скачаш късно, защото твоя вече е там и е с бронирана кола. Трябва да застанеш до него, да не му дадеш да застане някой до него. Аха. Просто слез долу им помагай. Просто го застани от едната страна и я пази. Къде е той? Ето го там. Къде? Аа! Оле, той всичко зависи дали ще успее той да влезе. Влез! Няма да влезе. Няма да влезе. А, не влезе, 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 не. Няма да влезе. Аз ще спечеля за тебе с този буклук! Формулата не може да ускори, така че не мога ти направи нищо. Тя е слаба. Гледай да изкараш италито. Да, знам. Той трябва да го изкара. Той не може, той е по-слаб. Ах! Буквално по-добра от това от него. С формулата говоря. И сега какво правим? Ми стои на жълтата точка. Добре, печеля точки, кепчервам. Кепчера, така. Наре бе! Формулата не може да завие. Знам! Ай, с чупен спойлер, още по-зле за нея. О, не, аз умрях. Не! Елиминираха те, защото си с Prius. Еми! Айде е формулата, да. Ми то нямаше как да спечели друго, освен Виталито. Така. Айде, махаме го това чудо. И получаваме LG Retro Custom. Много е добра. Така, тука. А не, натам скачат. Оп. Пак мотор. Леле, качих му се на тавана на тоя. Вой, как щях да умръза малко. Ай, пич. Изсъхвай. Като ще ме пипаш. Е, аз съм спати. То се правиш една фъка. Така ли бе? Е! Няма грижи, Нисана яко движи. Оле, тоя пучи. Няма грижи, Нисана яко движи. Римички. Точка ком. Точка ру. Ей, брат, помощ! Кво се отборник ме цамбури? Чакай, чакай, не бягай, не бягай, Митко. Ей, миш... Убихме Митко. А, бъфало. Добре. Махам се от тука. О! Остави ме! Остави ме да живея! Ти къде си да не падаш в момента? Чакай, гей, сега ще се опитам да направя така. А, добре, направих го. Бейтнах го, пича, скочи. Виждам къде си. Шафтър ми даде. Имам нужда от ремонт. Взимам го. Умря ли бе? Ох, гледай как са! Чувам си е така. Фри краулер. Това не знам как ще завърши с него. Май няма да е много добре. Я чая да се махам от тука. Аз имам 2 кила май. Оп, трети! Доста добре го издебнах тоя с гръб. Направих му рампичка. Така. Слизам надолу, стрейтър.
Мисля, че е добре с трейдера. Къде има хора? Този е нагоре. Още нагоре са. Качваме се обратно. Монстър е жив ли си? Не. Говоря ти духом. Не в играта, знам, че умря. Я умря и духом. А то се преби. What? Пича сам се преби. Уби му туриста. Чакай, този е на... Надой има някакъв... О, нашия е със сърфър. Пани си топките и ги стисни и вземи да дадеш малко газ. Какво ще кажеш? Чакай, бе, пич. Не ги виждам. Топките ли? Да, не ги стисни. Сигурно не си ги виждаш. Като гледам как играеш. Не виждам хората. Ей, сега отивам за Тос. А. То ще вземе със самоубия, както кара. Айде, удари го, той е с букук! Чакай, ще трансформне, ето. Оле-ле. Една ти сега не мога го бутнеш ти. Чакай, аз сега ще седа в него. Няма да го блъскам. Блъскай! Василе! Стой, бе, отивам за друг. Обърни веднага. Ох, добре, шефе, генерал монстъра каза да обърна. Подарязва с отборниците си. Ето бе, нашия го издумчи. Браво, да, Янка. Добре, че има NPC, че иначе нямаше да издумчи нищо. Оп, айди тоя. Как мога да се блъснеш черно в APC? Аде да ми кажеш, то съседната ти, той е някакъв много... Не знам. 4 в 1 в 1. Еми, GG, спечелихме. Защо не влезеш в жълтото? Той е умря. Остана само един. Тебе да се плъснат и мода излезе. А то отгоре е... Ела. Да, просто влезте всички вътре. Оп, добре, посрещнах го хубаво. Ай, GG, убихме го. Не сте. Те убихме го? Не сте. Наша се жертва, браво. Мачкай, летс гоу! Прекрасен рунд! И тъй, имаше рундове, които станаха прекрасни, имаше и такива, които бяха много мъчителни. Надявам се епизода все пак да ви е харесал, ако е така искате още, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте, бабай и до скоро!